Здравейте, казвам се Димитър Ненчев и съм парамедик. Днес ще демонстрираме как се стяга пелвиса и кога трябва да се стегне. При съмнение за фрактура на пелвиса или таза, трябва да го стегнем и трябва да го пристегнем добре. Защо? Защото от пелвиса човек може да изкърви най-много. Това са много големи кости и покрай него има много големи кръвоносни съдове, от които може да изкърви човек фатално и много бързо. Така е по процедурата, одобрена от Министерството на здравеопазването. За целта използваме специален колан за стягане на пелвис. На него дори има картинки как се поставя и как се слага и сега ще ви демонстрирам. Работи се сравнително лесно с него. Може да желателно е да подходим над коленете. Поставяме колана там, където имаме възможност, желателно над коленете, и почваме да издърпваме с приплъзване нагоре. С приплъзване. Стигнали сме до пелвиса. Освобождаваме това велкро. Прекарваме през стоката. Имаме велкро, което залепва много здраво. Имаме и зъбци, които осигуряват. Трябва да чуем изштракване и залепяне. По този начин пелвисът е осигурен, стегнате и при един транспорт и при поставяне на дъска няма да има някакво разместване, което може да се окаже фатално или да влоши качеството на живот и здравето на нашия пациент. Благодаря ви.